Здравейте, аз съм Майя Костадинова. Ето кои теми от седмицата дискутираме днес. 700 бежанци само за нощ спряха турските власти в Одрин, близо до границата ни. За българската позиция по темата в Европа разговор с евродепутатите Илияна Йотова и Андрей Ковачев. Руски дипломати са поискали обяснение от Министерството на външните работи за самолетите, които не пуснахме през нашата територия, за ситуацията в Сирия в момента и за отказа за борба с Ислямска държава. Продължение на интервюто с палестинския посланик у нас. Над 700 бежанци са били заловени в северозападната турска провинция Одрин, заяви губернаторът на региона. Това е станало в нощта срещу събота. На границата с България дневно турските власти залавят по 150 души, но в четвъртък техният брой е стигнал 700. По думите на губернатора, реакцията на хората да тръгнат към Европа е дошла след съобщението, че стария континент ще приеме 160 000 души. 2100 бежанци се падат на страната ни според новия принцип за разпределение. Става ясно от съобщение на председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, знаете. Според вицепремиера Ивайло Калфин, това не са много хора, предвид общия брой 160 000, които ще бъдат разпределени във всички страни членки. По думите на Калфин, само преработката на Дъблинското споразумение може да ни позволи да ги задържим у нас, защото сега те са свободни граждани и предпочитат да работят в Швеция или Германия. Ако има подобна промяна на споразумението, страната ни ще бъде длъжна да задържи влизащите на наша територия бежанци и да им предостави работа. В същото време вицепремиерът Меглена Кунева обяви, че страната ни ще настоява за статут на държава от първа линия на бежанския поток, т.е. да бъдем прияти в Шенген заедно с Румъния. Знаете, премиера на северната ни съседка Виктор Понта обяви, че страната му ще приеме още бежанци, но само ако стане част от шенгенското пространство. Трафикантите на хора правят милиарди от беженската криза. Информационната журналистическа организация The Migrants Files изчислява, че за последните 15 години трафикантите са спечелили над 15 милиарда евро от бежанците и мигрантите. От началото на тази година до сега над 381 хиляди души са предприели опити да стигнат до Европа по море, което е доста повече от предишните години. Само през август 130 хиляди души успяха да прекусят Средиземно море, което е в пъти повече от същия месец за миналата година, когато бежанците бяха около 33 хиляди. Поради тази огромна разлика в числата от The Migrants Files смятат, че приходите на трафикантите са скочили много. Според външният ни министр Даниел Митов, трафикантите трябва да бъдат много строго наказани, тъй като печалбите им от трафик на хора надвишават в пъти печалбите от трафик на наркотици. Ето какво каза още Митов пред Наделина Анева. Кризата в Сирия предизвиква огромната вълна от бежанци в Европа. Как коментирате плана Юнкер, призива на Юнкер да всички страни задължително да приемат по определени квоти част от тия 160 хиляди бежанци? Първо, България, когато става въпрос за прием на бежанци, съотнесено към нашия брутен вътрешен продукт и на глава от населението, ние сме една от държавите, които са приели доста голям брой бежанци вече на наша територия. Ние ще участваме в солидарната релокация или преразпределение. Вече заявихме, че до 1600 човека още можем да приемем. Но другите държави от Европейския съюз, които все още не са поели такъв ангажимент, трябва да го направят и да участват солидарно в преразпределението. Но тук трябва да се кажат две неща. Първо, бежанският статут не дава право на тези хора да останат завинаги в Европа. Това трябва да стане ясно, както на българските граждани, европейските, така и на самите бежанци, защото до голяма степен трафикът на хора е един от огромните проблеми. Освен, разбира се, кризата в Сирия, освен така наречената Ислямска държава и режимът на Башар Асад, който породи всъщност гражданската война, от която тръгна и целият този проблем, практически кризата с миграционния натиск бива предизвиквана от нелегален трафик на хора, от организирани мрежи, престъпни мрежи от хора, които трафикират нелегални икономически мигранти и
бежанци в посока Европа, като им създават нереални илюзии за това какво ги чака от другата страна. Ние като говорене и като действие не можем да продължаваме да стимулираме този поток. Като казвам, ние имам предвид някои наши колеги в рамките на Европейския съюз. Трябва да се организират бежански и миграционни центрове извън рамките на Европейския съюз, които, разбира се, Европа солидарно ще финансира и ще помага, за да може да бъде запазен живота, разбира се, на тези хора, да им се осигурят нормални условия за живот, но когато бъде решен конфликтът в Сирия, когато ситуацията се успокои, те трябва да се върнат и да участват в възстановяването на своята държава. И разбира се, тук трябва да си прегледаме Дъблинския регламент. Ние това сме оказвали много пъти, да се състави списък на трети сигурни държави. Трябва естествено и да се бори много по-жестоко с нелегалния трафик на хора, защото аз опасявам, че в един момент, когато бъдат решени проблемите и предизвикващи дестабилизация в Близкия изток, трафикът на хора ще продължи, защото това е огромен, жесток бизнес, който е заменил до голяма степен бизнеса с наркотици. В Европа националните държави трябва да приемат много по-тежко, жестоко законодателство срещу хората, които участват в каналджийските мрежи, ако мога да употребя този наш израз, защото тези хора си играят и с живота, и с съдбата на хора, които търсят по-добро бъдеще или защита в крайна сметка. Румъния категорично обяви, че не приема квотния принцип и постави условия за влизане в Шенген, за да преосмисли позицията си. Каква е българската позиция обаче в Европарламента? Има ли място за търговия, когато говорим за човешки съдби? Стоят с евродепутатът от партията на европейските социалисти Илияна Йотова и Андрей Ковачев, част от Европейската народна партия. Добър вечер на двама ви. Добър вечер. Да започнем с българската реакция до момента. Чухте външния министър Митов. Госпожо Йотова, смятате ли, че правилна позицията ни е, че трябва да приемем тези 2100 бежанеца, които вероятно ще ни се положат от квотното разпределение? Сигурно не е коректно да коментирам министъра на външните работи, при положение, че той не е тук при нас в това студио. Но от интервюто, което чух току-що, има 4 неща най-малко, които ме озадачават. Първо, буквално тази седмица, в края на пленарната сесия, ние получихме таблицата от Европейската комисия според квотното разпределение, коя държава колко трябва да приеме в следващите 2 години. Държа да подчертая, че става въпрос за един доста дълъг период от време. За България не са 2100, а са 1600. Това е предпоследната информация преди срещата на външните министри, която е фиксирана тези 500, които приехме всъщност, стават 2100. Така, не е важно конкретната цифра. Защото едното от нещата, които недоумявам от това, което каза току-що външния министър, вижте, ние всяка седмица приемаме средно между 350 и 400 мигранти, които влизат на територията на България. Легално, нелегално, това е официалната статистика, която има от Държавната агенция за бежанците и от Гранична полиция. Можете ли да си представите, ако този темп се задържи, колко човека ще влязат в България за тези 2 години, в които иначе е отредено ние да приемем 2100? Ето това противоречие. Никой на този етап не може да го изясни. И затова многократно съм призовавала за това граничните държави, външните граници на Европейския съюз, каквито са Малта, Гърция, Италия, Испания, България, да бъдат в една отделна група, върху която да има мораториум за преразпределение на бежанците, тъй като те и така иначе постъпват на наша територия. Това е временно. Пак казвам, не става въпрос за някакъв постоянно действащ механизъм. Второто нещо, което ме озадачи, аз мисля, че трябва да има по-категорична позиция на българското правителство по отношение на промяната в Дъблин. Доколкото имам информация от буквално последните минути, Европейската комисия ще предложи така наречения постоянен механизъм за преместване на бежанците, отново съобразявайки го с Дъблин. Нещо повече, преди 2 дни ние имахме възможността да видим предложението на бившия френски президент Никола Саркози, който буквално иска да превърне страни като България в една санитарна зона. Ще се случи ли това? В която много се надявам да наделее здравия разум и да не се случи. Поне аз съм сигурна, че ние, българите евродепутати и нашите колеги, които са от тези гранични страни, ще възстанем много сериозно срещу такава идея. Но това е работа в крайна сметка и на правителството. И на следващо място озадачих се от начина, по който външният ни министър говори за
съществуване или със създаване на такива центрове в страните, от които идват бежанците. Като външен министър би трябвало да знае, че за съжаление за голяма част от тези страни, от които идват бежанците, Европа няма партньор. Просто защото там няма държави, няма правителство. Господин Ковачев. Вижте сега, първо да кажа няколко думи за изказването на господин Митов. Той каза, че България няколко пъти е настоявала за промяна в регламента Дъблин, а това означава, че там, където влизат тези бежанци, в момента ситуацията е, че те трябва да останат там и подават за статут за бежанци в тази страна. Това, което трябва да се промени, е, че те могат да отидат или да бъдат преразпределени, предислоцирани в други страни членки на Европейския съюз на солидарен принцип на това, за което говорихме. Що се отнася до това, че да, наистина нелегално или легално на българска територия влизат всеки ден сигурно стотици такива бежанци. Разбира се, че легално или нелегално и излизат не знаеме хикс брой такива хора, тръгвайки през Сърбия или Македония нагоре към заветната за тях Германия. Това е статистика, която е тъмна. Аз поне нямам точни данни. Но което е истина и което съм съгласен с госпожа Йотова, че всичко, което правиме тук е борба с симптомите. Докато съществува този конфликт там, ние ще бъдем конфронтирани с още повече и още повече такива бежанци. На територията на Турция, Ливан и Йордания, това е което и господин Юнкер го каза миналия ден, са 4 милиона вече извън страната, извън Сирия. Само Одрин, да кажем, близо до границата с България има 400 хиляди. Ако Турция реши да ги пусне... Това беше точно моята следваща мисъл. Какво ще се случи тогава? Ние сега говорим, че 160 хиляди трябва да преразпределиме на солидарен принцип в Европейския съюз. Но обаче не се заблуждаваме, че Турция не ги пуска нарочно, нали? Знаем, че и нейният интерес е доста за сега сериозно. явно не е толкова силна тази вълна официално Турция да ги пуска насам, защото ако беше така... Тук става въпрос за трафиканти, които са престъпна организация и група, която трябва всички страни членки на Европейския съюз да се борят по най-сериозен начин и по най-жесток начин срещу тези, как да ги нарека, пълни престъпници, оставяйки нещастните хора в разни превозни средства да умрат и така нататък. Не е ли твърде бавен Европейския съюз? Не работи ли твърде бавно? Не европейския, извинявайте много. Стига толкова с критиката срещу случват. нашия Европейски съюз. Международната общност, и срам и позорът, че международната общност с всичките имиграчи, особено Русия и Съединените щати, които си правят някакви геополитически игрички за сметка на другите, оставиха тези варвари от ислямска държава, или както и да се наричат, няколко години да се разраснат и да всяват ужас сред населението, което бяга от тях. Те бягат, защото ще им отрежат главите. Но все пак български оръжия има в Сирия. Какво искате да кажете с това? Не смятате ли, че България трябва да преустановим да продаваме оръжие, ние със сигурност не да сме продавали официално до умерената опозиция или до което и да било. Въпросът е, че така наречената международна общност не прави нищо за първоизточника на злото и на тази симптома, който сега ние лекуваме тук и се чудиме как да го по най-хуманен начин да се отнасяме с тези хора. Европейски съюз е част от международната общност. Хайде, давайте, госпожо, не трябва ли да преосмислим? Аз искам все пак да изчакам колегата да си довърши изречението. Нека само аспект. Аз съм член на Комисията по външна политика и затова за мен този аспект е изключително важен. Първоизточника. Какво прави международната общност? Затова апелирах към Европейския съюз да инициира отново с арабските страни, ислямските страни, Саудитска Арабия, Катар, Обединените арабски емирства, с, разбира се, Русия, Съединените щати, всички играчи, които могат да помогнат, да го направят. Режима на Асад също трябва Русия да въздейства върху него. По някакъв начин да се намери решение колкото се може по-бързо, за да се преустанови този ужас там. Докато съществува този ужас там и тези варвари си правят каквото искат, до тогава ще има тази вълна. И съвсем правилно, че бежанците са бежанци до тогава, докато не се оправят нещата в техните страни. Те не трябва да остават с впечатлението, че вечно идват в Германия или в България и тук ще се заселят. Разбира се, че една част със сигурност ще го направят, но по принцип би трябвало, като се
оправят нещата при тях, както беше в бивша Югославия, една част от тях да се върнат и да помогнат за развитието на тяхната страна. Сега, ако ми позволите няколко изречения само да кажа. Вашия въпрос беше всъщност Европа има ли участие въобще в този процес и дали не закъсня безвъзвратно с мерките. Първо, Европа буквално проспа, извинявам се за грозния израз, но е точно така 2011 година, когато започна кризата с арабската пролет. Една абсолютно грешна политика на страничен наблюдател, до голяма степен. Парадоксално беше, защото точно в този мандат Европейския съюз за първи път имаше върховен представител по външна политика, госпожа Аштън, която, за съжаление, предпочете да приветства събитията, които се случват там, без да има конкретен отговор, разбира се, с помощта на европейските институции, на държавите членки. Добре, след така наречените революции, какво следва после и как Европа участва в този процес? Между другото, и в този предишен мандат многократно сме настоявали да има лидерска европейска позиция. В резултат на тази супервайзърска позиция, която Европа имаше, след първоначалната еуфория, там изобщо не се получиха демократичните режими, напротив, демократичното устройство. А както виждате, в една голяма част от тези държави просто не можем да говорим нито за стабилност, нито въобще за държави. Конкретният пример е да речем Либия. Какво се случи след това? Една втора погрешна политика на Европа, която не успя да прозре бежанските потоци, които ще последват. Не искам да ви припомням отдавна забравени политики, които така и си останаха записани и прашясват в момента в едни папки в Европейския съюз за превантивно предупреждение за бежански вълни, за превантивни мерки. Всичко това отдавна вече е само история. История, която дори не се състоя. Вместо това Европа изхарчи буквално милиони евро, за да подпомогне бежанците, които на този етап се настаняваха само в съседните на конфликта държави. Тогава предупреждавахме, да, хуманитарният аспект е важен, но той не е политика. Той е само моментно средство да помогнеш на тези хора. Разбира се, имаше и много екзотични изказвания тогава на европейски лидери, включително и на нашия тогавашен представител за хуманитарната помощ, госпожа Кристалина Георгиева, която казваше, че няма нищо страшно в това да дойдат бежанците в Европа. Дори каза, че за страни като България едва ли не и демографския облик ще бъде подобрен. Сигурно има основание и такава политика. Другото, нали? Не трябва Сигурно да има основание и такава политика. Казвам, че това не е достатъчно. Развитие у нас. Не знам дали точно това е начинът, в който България, позволете да си запазя своето мнение по въпроса, дали това е начинът, по който можем да си подпомогнем този процес. Така или иначе една поредица от грешки, но аз не искам да се връщам толкова в историята, защото сигурно няма да ни стигне цялото ви предаване. Какво правим от тук нататък? Това, което предложи комисията преди няколко месеца, са само спешни мерки. 10 броя спешни мерки, включително операциите военните и спасителните в Средиземноморието, включително и борбата с трафика, включително и прословутите квоти за преразпределение. Сами разбирате, че това не може да бъде дългосрочна политика за решаване на този проблем и Клод Юнкер преди 2 дни го призна в пленарната зала. Това ще бъде проблем на Европа номер 1 в следващите десетилетия, за съжаление. Не случайно в редовния си доклад за състоянието на Европа той не започна с финансово-икономическите измерения, както многократно сме слушали в предишни години, започна именно с миграцията. И който не осъзнава дълбочината на този проблем, значи просто не е за политическата сцена. Какво предлагаме от тук нататък? Всъщност, дори самото преразпределение на бежанците е една изключително временна мярка. Нито те ще са само 24 хиляди във Франция, нито ще са над 800 хиляди в Германия, нито ще са само 2 хиляди за България. Ако в следващите години не се вземе и не се направи ново общо европейско законодателство и правила. Първото. За съжаление, казвам за съжаление, защото не е хуманно така да се говори, но приоритет трябва да имат наистина хората, които бягат от войните и конфликтите. Тоест, това значи хората да се уважават молбите на хората с наистина бежански проблем. А не тези, които по икономическите мигранти. Ясно е това. Второ, трябва да се вземе под внимание предпочитанията на тези хора. Нещо, от което държавите членки бягат като от огън, защото знаят кои са предпочитаните страни. Трето, трябва наистина да има този
тази ценност, въз основа на която и целият Европейски съюз, солидарността. Защото вие знаете, че поне 4 държави има в момента в Европа, които категорично отказват да приемат един човек на своя територия. Можем ли да ги обвиняваме между другото? Аз не съм голям оптимист за тази среща. Да, до толкова, доколкото тези солидарни принципи са в основата на договора, който те са подписали, когато са искали да стават членки на ЕС. Така ли мислите и вие, господин Ковачев? Можем ли да обвиняваме страните, които не желаят да приемат емигранти? Или те имат своите основания? Солидарност или цинизъм всъщност? Европейския съюз се люшка в момента между ценностите, хуманизъм, солидарност, европейските ценности на демокрацията и националният егоизъм и, разбира се, притесненията на много от европейските граждани за социалния мир, за сигурността. И в България е така, и в Дания е така, и навсякъде е така. Даже и в една Германия за социалния мир, точно така, за работата. Даже в една Германия има изключително много притеснения, въпреки че те показаха доста висока степен на цивилизованост и хуманност. А дали това е, което показаха? Защо Германия приема бежанци? Имате ли вие за себе си отговор на този въпрос, освен дипломатическия, който можете да ми дадете? Защо според вас германската страна приема толкова много бежанци с охота? Това може да бъде тема на много дълъг разговор, започвайки от Втората световна война и това, което няколко поколения германци са били така... Добре, че го маркирахме. Друга причина обаче, днес, например, има един анализ, който се посочва, че именно демографската криза, застаряването на населението, няма кой да плаща пенсиите на тези, които сега ще се пенсионират. Потенциал. И така нататък. Може да се дискутира по много неща, но в момента имаме хуманитарен проблем. Какво е, като причина отзад, може би, на някой да го мисли, е едно. В момента идват влакове или автобуси с тези хора и те някъде трябва да бъдат стоварени. Видяхме, че в Унгария не са кой знае колко добре приети. Някакси минаха транзитно и през Австрия и пристигнаха на гарата в Мюнхен. Там видяхме хората, които им раздават, им казват добре дошли, им раздават храна и плюшени играчки на децата. Доколко това е временно и само на момента, ние ще видим, защото и Германия с 800 до 1 милион за тази година, които ще дойдат с 80 милиона население, които вече имат няколко милиона и няколко поколения с турски етнически происход и много други с руски етнически происход и така нататък. Също популизма и там може да избие в друга посока. Популизъм? Дали това не е вложение всъщност в едно бъдещо така по-добро положение на Германия в арабските страни? Защото това е много повече дипломация, може би в някаква степен, отколкото нещо друго. Вижте, аз това не мисля, че може да говорим в тази посока, че Германия приема тези беженци, защото иска да има някаква дипломатическа Няма кой да го оцени в момента. Сред арабските страни. Нашият цивилизационен проблем в момента, и не само на Европейския съюз, затова аз съм категорично срещу това да се обвинява Европейския съюз не направил това или онова. Ами ние не сме федерация, която има обща армия, която може ние в Европейския парламент да дигнем ръка и да дадем заповед да тръгнат да разбият ислямска държава, колкото на някой от нас може би да ни се иска. Освен това, това би било първостепенна задача на арабските страни, защото те казват, че тези хора злоупотребявали с тяхната религия и това не било ислямска държава. Тогава те би трябвало да направят нещо и да елиминират тази зараза. Но гледам, че в момента нищо не само гледаме всички, че нищо не се случва. Те продължават да обезглавяват, да горят хора, да правят тези ужаси. Какво прави Европа обаче, за да се намеси? Решението ни да не пуснем през нашата територия руски самолети беше ли правилно с хуманитарна помощ или не? Ами, зависи с какво са тези самолети и съвсем правилно питаме, ако са за хуманитарна помощ, никой не би имал никакъв проблем да ги пусне и то, напротив, би било много лошо, ако не пуснем хуманитарна помощ. Проблемът е, че има много въпросителни и нека да бъдат проконтролирани с какво са точно. Това беше реакцията на страната ни, госпожо Йотова. Смятате ли, че противоречива. Първо, аз се очудвам от факта, че Министерски съвет като цяло няма единна позиция. Всеки министър си има своя позиция по този въпрос, всички тези, които отговарят. Освен това, тази позиция в рамките на 3 дни се смени 6 пъти сигурно.
Очевидно има нещо не достатъчно ясно или поне нежелание да се каже на обществото точно за какво става дума. Непростимо е, ако не сме позволили през нашето въздушно пространство да премине самолет с хуманитарна помощ. Само това мога да коментирам на този етап, защото аз нямам повече информация. Но това при всички случаи е съдимо. Вижте, имайки предвид, че Европа е участниците в конфликта. Вие знаете в какво състояние идват тези хора. Нали, всякакво желание да се помогне там на място само може да получи адмирации. Нищо повече от това. Но ако ми позволите малко да се върнем и към ситуацията у нас. Вижте, когато говорим за законодателство, и това не са някакви шаблони и високопарни слова. Знаете ли, например, че в тази вече добре развита трафикантска мрежа у нас, колко смятате, че е глобата за един човек, който е хванат от нашите служби за сигурност или от Министерство на вътрешните работи, че се занимава? Минимално. 300-500 лева при положение. Знаете ли колко се печели от един такъв курс? Да, ние изнесохме такава данни промяна в законодателството ни е абсолютно необходима. Второто нещо, което трябва да се направи и което трябва да се постави на европейската маса. Не случайно аз благодаря и на колегите от всички парламентарни групи. Тази седмица те подкрепиха моят доклад за квотното разпределение, именно в частта му за това, че освен всички други критерии, трябва да се има предвид и територията на страната. България е твърде малка, за да може да поеме прекалено много от тези хора, въпреки състраданието. Твърде малка с много обезлюдени села обаче. Така е, обаче, нали разбирате, че тези обезлюдени села не могат и така на гола поляна да отидат и изведнъж да станат български граждани. Преди това те имат нужда от да медицинска помощ, имат нужда от училище, имат нужда от храна, имат нужда от подслон. Една много точна статистика трябва да се прави какво в момента разполагаме, защото трябва да ви кажа, че приемателният пункт в Елхово вече е препълнен над 30%. Това е едно старо училище, което не знае дали имате представа в какво състояние. И всичките тези обективни неща да се сложат на масата. Не, ние не искаме да имаме кой знае какви привилегии. Просто страната ни трябва да бъде отчетена като географско положение веднъж и като натиск, който търпим в момента. Трябва да сме по-категорични като румънците обаче. Виктор Понта беше категоричен, че само с приемане в Шенген веднага страната им ще приеме още бежанци. Доколкото знам, позицията на президента на Румъния е за квотите, но да не бъдат задължителни. И обвързването с приемането в шенгенското пространство по първата стъпка по въздух и по море. Това ние сме го заявявали многократно, че готови сме. Но не сме отчетливи, не сме ясни. Те излизат и го казват категорично. И как да не го казваме? Казваме го предпазливо го казваме. От години го казваме вече. Вице-премиерите ни са доста предпазливи, когато поставят условия. Те не са на едно мнение. Това е по-страшното. Вижте сега, вие казвате поставяне на условия. Искате да кажете, че ние ще бъдем хуманни и ще проявиме солидарност само ако влеземе в Шенген. Това също не е най-финният начин на солидарно участие в Европейския съюз. Дипломацията е финна само за пред хората. Реално толкова финна ли е? Така. Поради това, че аз съм и европейски федералист на всичкото отгоре и заместник председател на федералистите, искам да защита нашия Европейски съюз отново, за втори път днес. Ние сме най-големия донор за хуманитарна помощ. Сега някой да се кичи, че искал да изпрати не знам на какво, дано да е хуманитарна помощ, но Европейския съюз е тази организация, която се притичва първа и дава най-много пари за хуманитарна помощ. И благодарение, разбира се, миналия мандат на госпожа Георгиева, която си свърши перфектно работата. Някои противници ще кажат, да, когато се палят конфликти, все пак най-малкото, което може да се направи, е да се даде и хуманитарна помощ. Ами други защо не го правят? Кои други не го правят? Други играчи на тази планета. Европейския съюз от парите на европейските данъкоплатци, и то само като Европейския съюз. Отделно страните членки, Германия, Франция, Дания, дават хуманитарна помощ. На Европейския съюз е най-големият донор на хуманитарна помощ и помощ за развитие. Само миналия ден господин Юнкер каза, че ще бъдат отделени 1,4 милиарда евро за Северна Африка и Субсахарския регион, за да може там да има що-годе някаква стабилизация и тези хора да не гледат само към европейските граници или към морето да търсят лодки да минат от другата страна. Там да има някаква перспектива за тези хора да останат по родните си места. Може това ли тук една кратка забележчица после?
нашата като европейци, като европейски континент задача. Защото разбира се, че брутният вътрешен продукт и привлекателността на европейския континент е много голяма. И когато имаме на нашата планета такива големи неравенства, на едно място хора, колкото и ние сега да се оплакваме, разбира се, обаче в сравнение с Еритрея и с други страни на субсахарският регион, разбира се, че тук е много по-добре. Ще видим как точно ще бъде формиран този фонд, който спомена преди малко моя колега, защото все пак говорим не за безвъзмездна помощ, а за формиране на фонд, който ще подпомага стабилността на тези държави. Да не стане така пак, господин Ковачев, че определени фирми в Европа, на определени държави, първата петица, ще участват в този фонд. Така че аз вече съм склонна да поставям под съмнение всяко едно предложение, имайки предвид какво се получава след най-добрите предложения, които се правят от страна понякога и на Европейската комисия. Но това, за което вие питате, вижте, ние в момента сме в окото на бурята като държава. И когато си в окото на бурята и когато всички искат от теб да бъдеш солидарен, всички искат от теб да бъдеш сигурната външна граница на Европейския съюз и да го доказваш, че си сигурната външна граница на Европейския съюз, каквото и да коства това, в крайна сметка България сега е времето да постави своите политически искания. От години наред е ясно, че нашето присъединяване към Шенген вече няма нищо общо с общоприетите критерии, изцяло политическо решение. И как може да се отказваме от подобно предложение, при положение, че политици като Саркози, например, искат да те превърнат в още по-заден двор на Европа, като ти стоварват всички проблеми по тази изключително тежка криза. Затова съм съгласна, че тук на масата, дипломатично, по подходящ начин, съгласна съм и с Виктор Понта, трябва да бъде поставен отново този въпрос. Да, частично. Да, в момента я съзнавам, че може би не е време за присъединяване по сухопътните граници. Но частично България трябва да получи това признание. Не можем непрекъснато да бъдем обект на европейска политика. Ние сме равноправен член и трябва да сме част от формирането на тази политика, а не само да чакаме какво ще ни кажат началниците, както казва нашия министър-председател. Кажете, господин Ковачев. Искам само да уточня, аз съм съгласен с това, което каза госпожа Йотова, но само не съм съгласен, че ние сме се отказали от Шенген. В никакъв случай никога никой официален български представител не се е отказал. Това въпрос за отказване да се постави сега, господин Ковачев. Това се поставя на абсолютно всички нива. Не е толкова отчетливо, не е толкова ясно. Чели ли сте госпожа Бъчварова днес, която казва, че не е сега времето да се поставя този въпрос? Но въпреки всичко той е поставен. Той е поставен на всички нива. И в съвета, и в комисията, парламента и комисията са ясни. Там многократно се е казано, да, България и Румъния трябва да станат част от шенгенското пространство. Проблема е в няколкото страни в съвета, които имат своите резерви и не искат да вземат в момента това решение. Ние сме го поставили, румънците го поставят, ако искате наистина като по-ултимативно от нас. Не знам колко печелят от това, между другото, защото поставянето в Европейския съвет на ултиматуми не те прави по-симпатичен, казано по-разговорно. Така като гледам, не страдат от липса на симпатия и чуждестранни инвестиции, ние сме доста по-зле от тях, така че очевидно знаят как да си играят ходовете. Това е една друга тема, която трябва да започнем, защо ние не сме може би още толкова конкурентоспособни за липсата на закон за корупция, защото искахте сега да се върнем антикорупционния закон на госпожа Кунева. Как беше прият отказа? Видяхме, че посланиците на различни държави излязоха със съвет, че по-добре да го приемем по-бързо. Как оттекна това обаче в Брюксел? Никак. Не е имало кой знае какъв наистина дебат сред колегите за това. Това е повече в момента вътрешен дебат в страната. Аз само знам това, което каза министър-председателя, че такъв закон трябва да има и ще има. Ние го приемаме като външен обаче, защото се казва, че Европа, Съединените щати, всички големи инвеститори много държат да има антикорупционен закон. Как може да го приемаме като външен? И аз винаги се очудвам, когато в България има политици, които казват, Брюксел ни натиска, ама те ни натискат. Ние много не искаме, ние сме си корумпирани и така ни е хубаво, защото Брюксел ни натискат. Това е безумен дебат и трябва непременно да се вицепремиерите излизат с подобен мотив. Че Брюксел ни натиска. че
А не заради нас самите, за това, че ние искаме справедливост в нашата страна, че ние като български граждани изискваме да има отчетност и справедливост за това. Това го чуваме от хора от най-високото ниво, че ние натискат. Защото имам усещането след цялата тази дискусия, която се разви и специално от вице-премиера Кунева, че този закон, видите ли, ни е важен, за да може да се подобри мониторинговия доклад на Европейската комисия, не защото имаме необходимост от него. Според мен логиката е точно обратна. Ние имаме огромна нужда от добър антикорупционен закон. Казвам добър. Защото по-лошо от липсата на закон е самия лош закон. Какъвто е в конкретния случай. Аз съм сигурна, че тя ще срещне подкрепата и правителство ще срещне подкрепата на моята политическа сила, на Българската социалистическа партия, тогава, когато наистина се предложи добър закон. Аз твърдя, че този закон не е добър. И мога да го кажа достатъчно конкретно, защото в момента дори съм един от докладчиците на антикорупционното законодателство в Европа от страна на социалистите. Безброй добри практики, подобно законодателство в държавите членки. Дайте конкретно. Какво ме възмущава в българския вариант и какво точно трябва да се промени? Не е само прословутия член 21 с линеите му, в който буквално това е бухалка за политическия ти противник. В момента, в който нещо не ти изнася в даден човек или в дадена партия, пускаш го донос, през медиите можеш да го направиш. Ние сме царе в това отношение. Трябва да има гаранции. Второ, философията на закона. Не е въпросът да съсредоточиш всичко това в едни ръце, защото няма такива богоизбрани хора. За мен логиката е в добрата координация между отделните институции, Сметна палата, прокуратура, Народно събрание, Министерски съвет и изпълнителна власт и доброто взаимно функциониране между тях, а не изземването на функциите. Това не харесвам в този закон. Освен това, съм абсолютен песимист, че той ще даде очакваните резултати. Имаме време да помадруваме общо върху такъв закон. Никой не е отказал на госпожа Кунева. Не, защото до декември пак ли ще се съобразяваме с доклада, от който, честно ви кажа, никой вече не се интересува. С срокове, 3 декември. Вижте, аз тук ще се съглася с госпожа Йотова, че наистина, когато приемаме такова законодателство, то трябва да има гаранции, че няма да бъде злоупотребявано, било то от сегашни управляващи, бъдещи управляващи, от който и да било за политически цели. Няма идеален закон никога. Дали ще проработи е друг въпрос. Когато се приемаше, ако си спомняте, преди няколко мандата, закона за конфискация, извънсъдебната конфискация, също имаше огромен дебат. Трябва ли, не трябва ли натиск от Брюксел? Дали ще проработи този закон? Сега е хубаво, може би, да се направи един анализ, доколко е проработил и как функционира това извънсъдебно конфликта на интереси, всички. Интереси, точно така. Но това може да се види след като закона вече работи известно време и може би трябва да се сложи наистина един такъв механизъм. Както ние много често в Европейския съюз правим един механизъм, след примерно 2 години и половина се прави ревизия на закона и се вижда дали той по този начин работи, дали не се злоупотребява с него. Не. Но трябва да се тръгне от някъде. Аз тук пак казвам, съм съгласен с госпожа Йотова. Може да се поработи още малко, господин Ковачев, за този закон. Аз съм сигурна, че ще срещна консенсус. Аз съм също съгласен и то трябва да се проработи заедно с всички представени или поне с център, ляво център, дясно с непопулистските. Аз мисля, че и посланниците биха могли да помогнат с опита си от собствените си страни. Най-лесно е да изтичаш в конака, както се казваше в подигото, и да доложиш. Но резултати няма от такова поведение. Разбрах ви, защото вървим вече към местните избори, към финал на разговора ни. Може би това е една от причините да бъде отложен, но антикорупционното законодателство за след изборите. Госпожо Йотова, при вас е интересно. Георги Кадиев, който решихте... не е скучно. Да, така е. Все пак сте столетница. Георги Кадиев, който решихте да изключите. Защо така? Трябваше ли ви този скандал? Или може би ви трябваше, за да станете? Трябваше малко по-иначе да си зададете въпроса, защото господин Кадиев предприе сам първата стъпка. Но ако бъдем сериозни, то отдавна се самоизключил. Пожелавам успех лично. Само това ще кажете? Да. Добра пиар кампания ли беше? Защото сега се заговори за БСП още повече.
Някои ви бяха... Смятате, че сме го направили по-рано заради пиар кампанията? Не питам. Мисля, че ни надценявате. Дори и в това отношение. На избирателите ви така категоричните мерки и изключването на господин Кадиев се приема добре. Едва ли господин Кадиев е такова камикадзе, нали, за да направи такова добро дело на БСП, но без да иска го направи. Колко кметове очаквате? БСП колко очаква? Ще знаете ли? Винаги го казвам, това ще го кажа и във вашето студио. Не смятам, че предстоящите местни избори са плод зеленчук, в който ще мерим кметовете и общинските съветници. Толкова години работа в Европа ме научи, че най-важното е за общините да имат добри градоначалници. И пожелавам успех на всички. Колко добре звучи. Къде да ги намерим обаче? Господин Ковачев, очаквате ли ГЕРБ да промени коалиционните си партньори след резултатите от тези избори? Нека да минат изборите и тогава да говорим за това дали ще променят или не. В момента България на фона на това, което се случва и около нас е един клишето е остров на стабилност, обаче наистина и в Гърция, и в Турция, и в Македония, и в Румъния, а и в Сърбия има сериозни проблеми и на този фон мисля, че това, което постигаме, не е малко. 8 сме по използването на европейските средства от 28 страни членки. Местните избори ще покажат дали населението на съответните места, градове, области са доволни от тези, които досега са били отговорни за инвестициите, за конкурентоспособността на съответните населени места и, разбира се, за живота на хората там. И след изборите ще видим, пак ще се срещнем и ще решим... Какво ще бъде успех за ГЕРБ? Със сигурност запазване на позициите, които в момента има ГЕРБ и разширяването. Благодаря ви много за този разговор. Ще се видим отново, надявам се, скоро, за да поговорим за вече истинската политика, която може би най-накрая Европейския съюз ще приложи по отношение. Очакваме да стартира буквално другата седмица. Благодаря ви още веднъж за този разговор. Ние поглеждаме към Ислямска държава и към причините, поради които никой не иска тя да бъде победена, поне за сега. Останете с нас, разговорът започва след минути.